Това е дебело лев. Много дебело. Той калинката ще гна на спорна приотпред. Там в една лопа. Той си пика огъните на... Значи, още един халген за мина. Я си пред стопиш парове, не отпиш. То в туалетите се затили, ще списа направо ман. Точно е, даже по-дебело лед, ще писа примери, ще спиш парове. Той явно, не знам, ние така вкара ръчкаме, викаме, а то не е дебело леда. Върти с всичка сила, то средата е такъв лед. Нет, принципно си. Ще ви казвам. Да, е готово. Не е готово, ще го изплюе. Не съм бе, само веднъж и ще го изплюе така. Може през пътния край, ще го отрежем. Дай! Ела тука. Тика тази, а те изпраща въжета. Ще отвърди. Охо! Юло! Върни назад! Чай сега да го откачим! Дай назад! Дай назад! Дръпни го! Охо, чакай! Дай още, дай! Е, там видите. Да? Просто ъгъл не е готин и се Дай назад! Дай назад, бе! Дай да го откачиме, да видиме! Не, не да го откачваме, направо с един въже. Друго дай назад да умекне въжето и той ще го дай. Ето го го дай, Дипа! Ето го го дай, той ще си А поне става лопа измигуни. Локвата е добра. А? И е с хубав мирис. Локвата е добре. Идеално. Това плува за това. Дай сега назад. Няма, бе, дай много дебело, дайте го закачим го дръпнем. Няма минем. Това ти казвам, по-добре да го дръпнем. Той сега ще пиле да и плува по това и за това, ама и тук ще опре пак на това. Това поне плува и не събира целия път.
Само че сега се водим по-малко отзад. Да, да. Защото гледай заради това влиза отвътре. Да. Как трябва? Ами ако някой му се цапа, може и да седе. Ема съм забавно си. Бре. Не знам, количката. Не, тя да леда го.